Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Разбира се, преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, защото почти 50% от вас все още не са се абонирали. Което си е доста голямо число, ако питате мен. Също така качих едно трол TikTok с кучето ми, което видях от Instagram. Така че ако не сте го погледнали, може да отидете и да го направите. В момента е с 3113 гледания и след края на реакциите ще видим разликата. Колко гледания е натрупало за тези 20, 30, 40 минути. И още нещо преди да започнем, да ви напомня за моите приятели от WinBet и за това, че може да използвате моят промокод, ако цъкате казино. Ако нямате регистрация при тях, може да се възползвате, защото този код важи само за нови потребители. Като цяло при първи депозит ви дава бонус от 100%, или иначе казано може да получите до 200 лева или 200 евро, ако съответно акаунта ви е в евро. При вторичен депозит бонус до 50 лева и при трети отново до 200. С една голяма въпросителна да добавя, че ако сте под 18 да не играете казино. А сега да започваме. Знаете ли какво означава думата студент? Какво? Студено означава се едно като студено, но започва по-различно. Те се казват студени, но студентите са хора. Да, студентите са хора, които... Да, и черните хора също са хора, но са се попекли. А не, това накрая ме уби. И черните хора също са хора, ама са се попекли. Когато си малко рус. Моля? Чепача принцеса на сигура, по бурете лено врей са... Добре дошли в Англия или в някоя друга държава. В България, често казано, не съм чувал за такива ситуации. Но много път съм казал, когато живях в Англия, паяци и какви ли не боболечки излизаха от канала. Здравей, Джери! Йоланче, откъде си, мамо? Нали викаш, че съм от гората? Ти понякога се държиш се и носи от гората, ама от кой град? От Смолен. Ооо! Нова година бях много близо до Смолен. Един тигър са отишъл на психиатър и му вика: доктор, имам страшен проблем. Заспивам и почвам да сънувам, че карам влака от София до Варна, събуждам се сутринта и все едно не съм мигнал цела вечер. Доктор го гледа такъв и му казал: глей са, нищо друго не ни остава, освен да караш до полунощ, аз да взимам влака от Горна Оряховица да го закарам до Варна, да мога да дремнеш малко. Не, он я се надъхал, доволен, тръгнал си. След една седмица идва друг и вика: доктор, имам страшен проблем. Он я вика: какво става, бе? Глей са, заспивам и сънувам, че мъндра съм цела вечер две приятелки. Едната руса до полунощ, другата червенокоса до сутринта, събуждам се, все едно не съм мигнал грам. Доктор му вика: глей са, не ни остава нищо друго, освен аз да мъндра съм тая русата до полунощ, ти тая червенокоста до сутринта и да мога да дремнеш малко. То вика: добре, бе, не мога ли аз да мъндра съм русата, че по-ме кеф и пъти червенокоста? Па докторът такъв го погледнал и му казал: не става, след полунощ карам влака от Горна Оряховица до Варна. Знаете, човека, този май няма да спи. Грозде. Вики, ще ми подадеш ли кърпичка? Да, веднага. Кърпичка. What the fuck? Защо? Майко мила, направо я уби. Мила, не че си грозна, но просто ако сложа твоя снимка върху кутията от цигари, повярвай, доста хора ще ги откажа. Мила. Get tracked. Изобщо не е грозна. Топ красавица. Овен. Тази проклета жена ми направила магия, да ви харесвам всички снимки, всички... Направи ми магия. Лъжа и звана, няма да... Чакай, още ще съм ти казвам. Побълно, ще ми отма! Креатус. Смисъл? Харесвам си всичките снимки. Питай ме първо, защо съм ми харесвам всички снимки. Питам те, защо? Е, дай ми малко време, ти пък. Да помисли. Заклевам се, че не познавам. Кого? А тя коя е? А? Коя е тъс? Да предположим, че харесвам. Как така ще е харесвам? Как така? Да предположим, че утре други ден ще умре. Кога да направим? Коя е тъс? Коя? Тази. Не знам. Трябва да отведе туалет, не сега ще умре. Коя е тъс? Заболява го корема. Моля? Боби са те. Какво? Какво? Изчез! Коя е тъс? Разказвам ова. Мъжът не е кой. Бе, не ме интересува кой е мъжен. Де да сменяш темата? Не тъй ли са? Имаш семейство, деца, харесваш на хората мъжите. Коя е тъс? Искам моята зодия. Един път ме питай, за какво си субботен, за Иван Вазов. Само глупост ме питаш. Нали? Коя е тъс?
Това е на шефа с странно. Момичето има 3 месеца в живот. И се разбрахме с колегите на работа, ще ви харесваме всички снимки. Братя си пламъци! Подготвям я за другия свят, там не Коя е тъс? Подготвям я за другия свят. Това е един сестра. Така ли? Да. Вчера се открих, вчера се намерих. А, вчера? Коя е тъс? Ирини! Къде? Това беше много добро. 2 лея за паркинг? Никога. Никога. Блокирай 5 коли на аварийни и ако те направят забележка, крещи като луд. Бъди българин. Бъди българин. А, така. Да. Как животните виждат света? Муха. Шиш! И после се чудим защо не може да разкараме мухата половин час. Петя не знае къде ходи, бе. Змия. Оооо, термал вижън. Това е яко. Виж ги, ма, виж ги, ма, днешното поколение никакво не поздравява по-възрастните, ама никак. Все на дути, на перени вървят, като пъйки. А, вишия, бе, вишия, баба ти кичка пак напълнила чантите, да няма намаление в Калплан, случайно съм ходила скоро. Еми, давай! Но, сигурно пенсиите са пуснали. Вишия, как бърза, бърза, като пулет пред майка си бърза и тя. Ей, дете ти, на кого си чадо, бе? На кого? По-силно говори, бе, бабе, че не те чувам. Сливи ли имаш в устата си? На Маричка куцата внучка ли си, бе? О, така кажи, бе, ние с нея сме шести братовчетки. Да я поздравиш от мене. Како? Умряла ли? Как умряла, бе? Ей, тя се отърва, бе, мама му стара. Сега, то стои е скъп живот, ми аз скоро ще ритна камбаната ми се струва. Айде да те няма! Виж ги, ма, виж ги, ма, къде са парите? А, здрасти. Сега ще ти покажа клиент, който буквално се чуди къде са му парите. Ехе, здрасти! Значи, да не казвам голяма дума, обаче на мене много често ми се случва, когато сляза от колата и вляза в магазина да си забравя портфела в колата и седа на каста и... Дем! Дем, къде е? Ми става супер неудобно и... Ами, забравя съм си портфела в колата и сега се връщам. Все пак да видим. Здрасти. Как е, какво става? Епа, супер съм. Дойдох да си взема тук едно вейпче, че много ми се павка. Е, супер. Ах, тия вейпове. Искаме така си отпусна, че много работа. Мисля да е това, ето. Опа. Пип. 15 ля. Япа. Добре. Стой сега само да си намеря парите. А, така, брат, ни вгаште. А, аз не ги стиг, бе. Е, да не ги стиг в работата, бе. А, в работата? Е, ви не знам. Уф, чакай малко. Чакай, да помисля. Да се опипам още чакай. Малко. Аха, ело, уф. Уф, добре, ето тук са. Добре. А, 15. Намери ги. Айде, мерси. Чао, чао. Все пак успя. Оу. Проверява дали приятелката му е лоялна. Йоу! И ще си отреже цялата коса. Въди, този е ненормален. Майко мила. И все пак тя да видим. А той няма да покаже реакцията на приятелката му, а просто ще се подстригне. Окей, ненормалник. Почти съм сигурен, че първоначално няма да го познае. Пуши на балкона, никога не хвърля фаса навън. Браво. Защото се опасявам, че вятъра може да отнесе фаса в някой прозорец, да запали пердето, да гръмне газовата инсталация, хора да умрат, да почне следствие, да се установи, че аз съм виновен. И затвора. Да покажа телевизията и майка ми да разбере, че пушим. Когато пуши на балкона, никога не хвърля. Когато си почва да пушиш на 13 и всичко друго може, но не и да разберат вашите, че пушиш. Познай държавата от картината Европа. Германия. Елда! Италия. Айде, айде, сигурно е. И колко има още? Румъния. О, да. Е, свърши. Демит. Good. Просто релаксирай. Та направо бая се отпусна. Без бръснане 365 дни. Въй, това е за един месец. Този ще стане като да не казвам. Нека превъртим все пак, че не ми се чака минута и нещо.
Добре, маняк, кажи честно сега, с толкова неоформена брада харесваш ли се? Доста интересно предизвикателство. Оценявам филтри в Инстаграм. 11.30. Това е момичето, което всяка вечер използва серум за мигли на Иван и се моли на Шива, за да й пораснат мигли. Леко да не ми бръкнеш в окото само. Уста, цици, мигли, гъс, всичко. Изцяло натурално. 6/10, знаете ли защо 6/10? Защото ми изглеждаха точно по същия начин вежите преди да ги обръсна в 8-ми клас. Лошо помням. Това е хайдушки мустак. Човек. 10/10. Но не може да изглеждам по-добре с мустаци, отколкото нали? Без. Това е... I wanna be a man. Това е най-добрата приятелка на тази с натуралните мигли. Нали? Ще дадем 1/10, защото изглежда прекалено натурално. Не може, не може така. Майка я родила горка. О, типичният ваджайна филтър. Значи това го виждам да го използва някой, който е зверски авторен от предната петъчна нощ. И тук що се събуди от двучасов сън. Нали? Значи всички знаем, че това е балалайка и нея няма как да я оценим, защото тя е безценна. Е, добре. О, да. Ще я кръстим Деметра. Това е момичето, което седи на последния чин в клас. А, не, стига, бе. На краката си. И много добре знаем защо продава само на краката си. Стига, бе, стига, бе. Оценявам филтри. Само зерото беше прекалено. 30 минути бяхме в магазин. Не би го пожелай на да си вземе пански. Избра на 300 минута, отидохме на касата и каза, че няма да го взима. Жена! Какво ще кажеш? Само тя е способна на такова нещо. Пати гадния живот. 30 минути бях... Във Варна има уникални забележителности. Като? Лада върху къща. Уау! Какво? Във Варна... Трябва да отида да се снимам там. What's your name? Vanessa. No, your real name. Vanessa. No, your real name. Frank! What's... Frank! Топ реплики на майките, част 2. Да чуем. Мамо, да ти кажа, че днес на теста изкарах 2, обаче съм сигурна, че ще те оправя утре. Дали? Колко имането? Ако си жива обаче. 6? Защо? А, така. Виж, Анито има 6, а ти така. Имаш 2. Искам да се учиш от нея и утре да си оправя тая 2, защото просто срам и позор. Виж, момичето учи, пък ти седиш на телефона и нищо не правиш. Мамо, да знаеш, че днеска на теста изкарах 5. О, как 5? Ами, да, той беше наистина много сложен и всъщност аз имам единствена петица, иначе като цяло Лили и Лора имат 4, доколкото помня. Мен какво ме интересуват Лили и Лора? Нали? Ако ще че тройките имат, мен не ме интересува, аз гледам теб. Тони! Да? Антония! Да? Да, мамо! Тонче! Ох, майко! Да! Когато не чуват! Просто ставай, ставай, давай, отивай! Видяло се! Няма да ти отговори. Да, мамо, кажи. Тонче, да, викахте да те питам, какво правиш? Затова ли ми извиха 20 пъти? Сигара пуша! Мама, може ли малко да подържиш шапито ми, защото ми стана много толкова наистина? Нямаш ли да къде да го оставиш и трябва аз да си го нося? Еми, тук е мине, малко мине, то за качалки няма. Някакви приложения? Не знам, на главата ми го устай. То преплика на майките. Добре, видеото вече е на 10 000. Вау! Та, ние до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!